ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บБъде, не имаш един самолет и да обикаляш около облак. Тупа трябва да е самолет, трябва да е някаква летяща твар. Светенца да приличат на яйца на очи. Къде се е извяло тук водопад? Зеленопад. Басито е изчупено тук и пак яка работа. Те цветенца не те ли причат на яйца на очи? Белите. Човек, кушта да си направи с чували. Мяско.